postah Horasom si dneska ještě oslovím jediné tko včas. Mě to pak prvně. Moskytarky. Hej, firmu kultva jasno. Принц. Ну, на чем только вы... Два... Магиосник или Гревиард? Магиосник. Без всичкото за клип хора, надявам се да ви хареса и за другия път. Само да кажа всъщност. Да кажа, че това е хак за Clash Royale, който ще сложа линк долу в описанието, но ще видя всъщност. Може и да не сложа линк. Не знам. Но вие ще видите дали съм сложил или не. Chao.